Приказка за бъчвата. Като наближи последният му час, старият баща повика своите 5 синове и им каза: „Чеда мой, аз вече си отивам. Моят земен път се свърши. Чуйте каква приказка ще ви разкажа, преди да скопя очи завинаги. Добре слушайте, защото искам седне да ми я разтълкувате.“ Синовете встренчиха очи към баща си и старият ги изгледа един след друг и почна. Израснал беше в гората един дъб, едно голямо дърво. Желъди като дъжд падаха от яките му клони. Корените му смучаха сок дълбоко от земните недра. Бурята го кладеше, но не можеше нищо да му стори. Веднъж в гората пристигна дърварият. Той измери с очи дъба, запретна ръкавите си, замахна със секирата си и започна да сече. До вечерта го събори на земята. Окастри му клоните, а дънера откара в дърводелницата си. Наряза го на хубави дъски и през есента в дърводелницата пристигна един бъчвар. Той натовари дъските в каруцата си и ги откара. В работилницата си бъчварът издяла от дъските бъчварски дъги, направи обръчи, дана, изглоби една голяма бъчва. В тая бъчва всяка есен той наливаше младо кипящо вино и го продаваше на селяните за сватби, именни дни и помени. Тъй вървеше, докато бъчвата беше здрава. Но, не щеш ли, веднъж един от обръчите се скъса и дъгите се отдалечиха. Виното изтече и бъчвата се разсъхна. Докато бъчварят се досети да сложи нов обръч, дъгите се разпаднаха. Децата грабнаха обръчите и почнаха да ги дрекалят по улицата, а стопанката изгори дъгите и дъната на хубавата бъчва. Изтълкувате ми сега тази приказка. Замислиха се 5 братя, но никой не можа да отгасне бащината си приказка. Тогава старият баща поклади глава и им рече: „Млади сте още, зато и не се досещате. Аз ще ви я изтълкувам. И какво искам да кажа с тая приказка? Гората с големите дървета е нашата държава. Яка гора е тя. Нейните дървета растат нагоре. Почвата е семейството, дъгите сме ние, обръчите са съгласието, а виното и радостта е честитият живот. Дордето има съгласие в семейството, ще има и честит живот. Къща, в която няма съгласие, огън да я гори. Пазете обръчите на бъчвата, чеда мой.“ Най-старият син се наведе, целуна десницата на старият си до баща и отвърна: „Благодарим ти, тате, за мъдрият съвет. Няма да го забравим, докато сме живи.“